Така, ето пръскачката, ето ги въпросните усички вече в турбичката на господин Терминатора. Ето близо килце. Аре да не са килце, ама 800-900 грама са си. Ето ги, уси измрели. Хубаво да се види. Ето 3-4 питки. Усите са понамрели. Виждат се много добре. Ето ги. Ето ги мястото, където бяха. Тук, вижте как е залегнало, дълбочко. Има също измрели уси доста от терминацията. Това беше. Обработка против уси, 100% гаранция. Гаранция, че няма да дойдат вече при вас, за да ви тормозят. И така, това е от мене. Приключваме с клипа, отиваме да си кажем с Богом на учителките. И утре да си затворят тук шахтата и това е. Вземаме си инвентара и най-вече усичките, прибираме си ги и довиждане.